Добро утро, 8-ми ден. След малко започвам тичането си. Мисля да пускам видеа през няколко дни. Не е нужно всеки ден. Започваме! Това е началото на село Белчин. Едно европейско село. Прекрасно е. Всеки, който не го е посещавал, нека го посети и да отбележи своите отзиви. Здравей! Ще се опитам да изкарам последните 2 км с този атлет. Как ти беше името? Ники. С Ники, 12 км пейс, мъквам и тичам. Това издържахме километър, километър и половина. Продължаваме бавно бягане. Изминаха няколко минути, откакто приключих тренировката. Сутринта ми се случиха няколко интересни момента. Ще ви спомена най-неприятния. Поздравих едно младо семейство с децата си. Погледнаха ме, все едно съм им изял баничката. При това хора тръгнали на басейн да се забавляват. Не бъдете такива криви хора. Втория интересен момент е, че засякох момчето, което тренира редовно и се опитах да избягам няколко километра с него. Доста приятно беше. Не можах да издържа 2 км, но темпото му е жестоко. Той бяга от години. Опитах се като Петко. Барабар Петко с мъжете, ама не става. Рано ми е още. Ще се видим след малко. Здравейте, приятели! This is my friend Gilbert. He is from Israel. He is not gambler. He go in the mountain trail. Good work, yeah. Gilbert. Bulgaria is very nice place. Go it to is. See, go to Plovdiv. Good day for all. Здравей! Измина още една сутрин в моето предизвикателство. Завърших успешно. След края на тренировката се запознах с един интересен човек. Gilbert от Израел. Пожелавам му да посети отново България, да си прекара много хубаво България. Сутрешната тренировка беше страхотна. Престои един ден, изпъстрен с предизвикателства. Ако ви харесват видеята, които правя, абонирайте се, харесайте ги, напишете коментар. Предложих на Gilbert да посети Пловдив. За мен това е, може би, най-красивия град в България. Ако вие мислите, че вашия град е по-красив или имате други предложения, споделете ги в коментарите. От сега нататък ще качвам видеята по усет, може би всеки ден, може би през 3 дни. Всичко ще е на емоция, на страст. Пожелавам ви успешен ден и започнете вашето предизвикателство. Не го отлагайте. Чао! Все дельфини в ураган, в ураган, в ураган, но плывают в океан, в океан, в океан. Лишь один из них отстал, лишь один в беду попал. Затихает море шторм, застывает в море стон, и на берег из глубин с моря выброшен дельфин. Все дельфины в ураган, в ураган, в ураган, уплывают в океан, в океан. Все дельфины в ураган, в ураган, в ураган, уплывают в океан, в океан, в океан. Лишь один из них остался, лишь один в беду попал. Шторм, застывает в море стон, и на берег из глубин с моря выброшен дельфин. Все дельфины в ураган, в ураган, в ураган, уплывают в океан, в океан, в океан. Лишь один из них отстал, лишь один в беду попал. Ой-ей-ей.
пропал. И хотя он прожил ночь, никому тут не помочь. На песке лежит один умирающий дельфин. Все дельфины в ураган, в ураган, в ураган. Ну-ка.